Добър вечер, добър вечер, добър вечер. Добър вечер на всички госпожи и господа. Аз съм Светлю Петров, а вие сте с предаването Ехограф. Драги сънародници, дишайте спокойно. Метеоритът подмина планетата Земя и светът е в безопасност. Не е имало такъв метеорит, но винаги съм мечтал да бъда американския президент и да го кажа това нещо. При мен в моето студио до Нюзрума на четвърта зала от втория отсек на първи блок са господата Тъпов и Чуков и днес ще говорим по много наболели теми, но най-вече за всичко. За всичко друго, но не и за сексуалната апатия на комодския варан в условията на световната криза, а за бъбривите бобри от търговищата. Извинете, че ви прекъсвам, но спонтанно ми се прищя да ви прекъсна. Моля ви се, господин Тъпов, нека да се изслушваме. Затова няма ред в тази държава и всичко е чучура козунатина. Само да ви припомня, че вие сте Тъпов, аз съм Чуков. Какво значение има? Да, прав сте. Да, вижте, моля ви се, господа, нека да не спазваме добрия тон. Все пак това е дебат. Не сме на някаква волна раздумка по шипковия храст, седнали на полянката. И вие сте прав, но не е лошо за следващия дебат да подсигурите тук 3 канапета, фатер, стул и отоманка с наргиле покрай нея. Моля да не се прекъсваме. Да не се прекъсваме. Моля да се прекъсваме. Въпреки, че съм съгласен с тезата ви, че разширените вени водят до тесноградие. И все пак и хората от Симитли имат право да хранят децата си с корнфлейкс. Господа, нека да се върнем в руслото на дебата и да видим дали Андриано Челентано наистина произвежда ягоди в стъклени щайгички и конкретиката на проблема относно контрабандата с китайски стоки, по-специално с зеленчуци и горива. Аз имам какво да кажа по въпроса. Кажете. Момент, че забравих какво беше то. Приготвих си някои наброски в кошчето, в буклука са в офиса ми да... Разбирам на къде биете с буклука. Много добре ви разбирам с това буклук на къде биете, но мога да ви уверя, че у дома имам всички нужни брошури, които доказват, че фирмата за буклука не е фантомна, забележете, а е симптомна за буклука, която Да, господин Тъпов, нека да поясним на зрителите все пак. Вие защитавате ли буклука или се борите с него? Може ли аз да отговоря на този въпрос? Да, господин Тъпов е вегетарианец. Той е вегетарианец. Браво! Апропо, в бюфета... Браво! Нека да видим какво има в бюфета. Какво има в бюфета? Какво искате? В бюфета на телевизията си купих баничка с маргарин. С детски играчки вътре. И извара. И извара, защото от 3 дни съм на яреби с пармезан. Той тук е пълен вегетарианец. В баничката искам да попитам дали имаше пластмасови играчки с уловни войници или няма такива, защото един уловен войник казва всичко ми тежи. Нека аз да отговоря на този въпрос, макар и доста неясен. От 2 минути ми играе лявото ухо. Което означава, че чужди инвеститори заливат територията ни с виетнамски кисели краставички и оригинален багор от Бахрейн. Това е изместване на темата. Така ли? Да. И ще помоля ячкия водещ да се намеси с 2 тупаника. И тъй като аз съм твърдо за толерантността, нека 2 тупаника бъдат за мен. Добре, моля ви се, господа, стига с това самохвалство. Кажете нещо относно бъдещите избори за евродепутати. С удоволствие бих отговорил за тези избори. Но, ще вилеят, каквото да вилеят. Аз искам да отговоря на този въпрос, защото този въпрос, отговор аз имам много добър. Но жена ми не дава да отговаря на тия проблеми. Какво са храчите, бе, колега? Какво са храчите? Вие сте Чуков. Бъдете като Чук, а не като на ковалане. Сега, искам да ви кажа на този въпрос, жена ми не дава да отговарям, защото има проблеми с изкуствените мигли, жена ми, и с хормоналната среда. От този повод е в чужбина с друг. Заспиваш. Ти заспиваш. Заспи. Нека да чуем все пак и вашето мнение относно хладилниците, които влизат във втора употреба при нас на пазара, заедно с горива от Сърбия и кашкавал от Македония. Аз лично няма да се кандидатирам за евродепутат. Така? Това ще бъде моят протест срещу негласуващите граждани. Вижте, селените са друго нещо. Урат, копаят, нижат тютюн там и така. Отивам пак да си взема нещо тестяно за хапване. Добре, вземете си нещо тестяно за хапване.
ако има играчка вътре, ще е най-добре. Вижте, а на мен ми се припуши цигарка заедно с оператора Жани и оператора Петичката. Много ни се пуши вече, така че предлагам да спрем за днес до тук. Мисля, че отговорихме на всички ваши въпроси, уважаеми зрители, както и на останалите. Още повече, че господин Чуков огладня, а господин Тъпов заспа. Сигурно си мисли, че участва в предаването хипнотизатор, а не ехограф. До нови срещи и до нови дебати в ехограф. За мен беше чест.